7 случая на индийския вариант на COVID-19 бяха установени в София, открит бе и един случай на южноафриканския вариант. На какво се дължи това бързо разпространение на новите варианти на COVID-19 у нас и чака ли ни увеличение на случаите? Сега говорим с Любомир Николава Гломб, завеждащ отделение вирусология в Националния център по заразни паразитни болести. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Те излизат вече като нови модели телефони, дори по-бързо. Делта, бета вариант, нека да знаем обаче кой колко е опасен от гледна точка на фаталния. Аз съм привърженик на мнението, че всичко може да бъде опасно, включително и вируси, които не са SARS-CoV-2, включително и бактерии, така че винаги трябва да сме с внимание към опазване на личното и общественото здраве. Да, вариантите са относително по-опасни, най-вече за общественото здраве, защото тези, които варианти се налагат, които изместват предходните, всъщност се характеризират с по-добър вирусен фитнес. Това има в вирусологията едно тогава такова понятие. Вирусен фитнес, което означава степента на адаптираност на вируса към своите гостоприемници. Колкото по-добре адаптиран, толкова по-фитнат е вирусът. Така че всеки нов вариант де-факто е по-добре фитнат, защото заразява с по-голяма лекота, по-голям брой хора. На базата на данните, които имаме от вчера и които излязоха 7 нови случая на варианта на индийският вариант и един случай на южноафрикански вариант, бързо ли се разпространяват тези нови варианти според вас? Сега за България те първо ще се събират данните, ще се трупят фактите, които ще се обработват. Епидемиолозите отново ще имат много работа, но това, което се наблюдава в други страни, където тези варианти, съответно бета и Делта. Делта е бившият индийски, бета е бившият южноафрикански, за да не стигматизираме страните, откъдето за първи път. Да, затова оставаме. Да. Практически се показва, че особено Делта варианта е с много по-бързо, в рамките на 4 до 6 седмици, успява да измества предходният доминиращ вариант. По-различно ли е протичането на Делта варианта от стандартния вариант? За сега научни клинични данни за разлика в тежестта на клиничната картина няма. Но има научни здрави клинични данни, които показват, че вакцинираните хора, с която и да е ваксина, го боледуват, когато се заразят, ако се заразят и ако се разболеят, го боледуват много по-леко и не са малко случаите, в които случайно тестване установява, че съответният вакциниран човек е позитивен. Така че хубавата новина е, че ваксините успяват да са ефективни и предпазват добре от хоспитализация и тежко протичане на болестта. Няма варианти ваксинираните хора да не се заразят с... Това също не знам защо така се наложи в общественото мнение, че ваксината ви пази като някакъв щит. Защото това беше идеята за спасение. Всички чакахме решението, което да, това да е така, но някак си се изкривиха или може би не се даде гласност на специалистите по въпроса, защото ваксината пази от заболяване, от разболяване, от тежко заболяване. Нали все пак, за да може имунната система да се намеси, имунната система е обучена от ваксината, този нашественик чужд трябва да влезе в тялото, за да се срещне. Тоест, трябва като на война, трябва врагът да влезе в страната, за да се активизира армията. Тя не... Това успокоява ли ни от гледна точка на тезите, които се лансираха, че нови ваксини ще бъдат нужни за нови варианти? Тоест, новия вариант е тук, ваксините работят. Това, което трябва да ни успокоява, са данните научните, които до момента се натрупаха, че особено ваксините, които са на основата на информационна РНК, пазят много добре срещу всички досега познати варианти, с леко понижение, малко по-малко ефективни са спрямо бета варианта. Но това не означава, че не са ефективни. Просто са малко по-малко. Процента на ефективност е малко по-нисък. Това е хубавата новина.
Другата хубава новина е, която получаваме от Израел, защото много се спекулира с какво става с Израел. Те толкова се вакцинираха, пък ето сега имат вариант. Какво става? Да. И започват да се заразяват, да, все повече. Започват, обаче имат нула хоспитализации. Тоест, това, което го повтаряме. Това означава, че протича по-лесно. Да, разбира се. И това е важното. Защото едно вакциниране пази личното здраве, ето да не се получи тежко протичане със съответните осложнения, пази и общественото здраве. А дори ролята на ваксините е най-вече за опазване на общественото здраве. Говорейки си за ролята на ваксините, появата на тези нови варианти, според вас ще предизвикат ли така масовото вакциниране, още повече хората да желаят да се вакцинират, тъй като сега не виждаме особено голямо желание, поне у нас, това да се случва? Силно се надявам. Надявам на това, че интересът към ваксините ще се повиши. За съжаление, притеснявам се, ако този интерес се повиши на емоционална гледна точка, защото от колегите клиницисти знам, че в интензивните отделения антиваксари няма. Те просто, повечето от тях са хора, които съжаляват, че не са се възползвали от ваксината. Вече предполагам, че повечето българи имат близки и познати, които дори са загинали от тази коварна болест. Така че, може би, това би спомогнало да се увеличи доверието към ваксините, което просто лично аз не разбирам защо така се случи. Това ли е начинът да възпрем, така да кажем, разпространението, по-бързото разпространение на тези варианти? По-бързото разпространение на вариантите може да се... На медицината до момента е познато това средство. Масовото вакциниране и бързо постигане на колективен имунитет. Колективният имунитет може да се получи по два вида. Чрез вакциниране, т.е. предизвикване на изкуствено придобит имунитет и чрез преболедуване, т.е. чрез естествено придобит имунитет. Мисля, че естествено придобитият имунитет е безкрайно висока и лична, и обществена цена, която да плащаме. Говоряки за колективен имунитет, може ли наистина това да е отговора за ниски интерес към ваксините? Много хора да се окажат срещани с вируса, преболедували го, но да се знаят само те, защото ние не знаем точна цифра колко души в България са се срещали с вируса. Предполагат се различни цифри. Предполага се, дори излезе някакво изследване, към което аз имам огромни резерви, защото Националният център по заразни и паразитни болести, заедно с съответните структури, резитата имам предвид, и с помощта на Министерството, в началото на 20-та година направи... Не беше началото някъде, няма значение, нали, но в началото на пандемията за България направи едно сероепидемиологично проучване и аз знам, че повече от месец отне начина, по който да се селекционират хората, които ще участват в проучването. Така че да имаме едно наистина представително проучване. И тогава много внимателно се съобщиха данните. Те не се казаха, че са за цяла България, а за областта, където е проведено проучването. Европейската комисия вече изрази своята тревога за бавния темп на вакцинация у нас. Къде е проблемът всъщност? Това мога само да кажа личното си мнение, защото аз не съм специалист по здравен менеджмент и по епидемиология, но мисля, че се дължи на разнопосочните сигнали, които особено в началото на пандемията получи широката общественост. Едни специалисти говореха едно, буквално дори същата медия, други специалисти говореха друго. Това не е науката, не е политика и в смисъл няма мястото за среща на различните научни мнения с научните конгреси, конференции и така нататък, на което се изковава единното научно мнение. Практически нашата общественост нямаше възможност голяма да разбере единното научно мнение. Мнението на Световната здравна организация, мнението на CDC, на Центъра за контрол на заболяването, на Европейския център за контрол на заболяването, дори мнението на Националния център по заразни и паразитни болести, който е равностоен партньор на тези организации, които споменах. Тези ниски проценти заразимост, които имаме за щастие в последните дни, за вчера 0 човека са си отишли, което е малък празник за всички, много добра новина, много така положителна новина. Може ли в тази посока пък да мислим дали не сме стигнали всъщност
стаден имунитет и това да е част от проявлението. Еми, бъдещето ще го покаже. Освен това се говори, че се планира проучване на имунния статус на населението. Така че бъдещето ще го покаже, но мисля, че аз съм по-голям песимист. Не сме достигнали колективният имунитет. Като си говорихме за новите варианти, Делта и Бета вариантите, във вашия център, Националния център по заразни и паразитни болести, вече вървят ли такива лабораторни изследвания? Как се развиват? По какво се различават тези варианти? Нещо Откритото пречи ли му или му помага? Както виждате, включително и аз бях тази, която в пролета на 20-та година казвах, че лятото ще бъде по-лежерно. Да, то беше лежерно, но вируса не изчезна. Да делиме вирусите на летни, зимни и така нататък не е много, как да кажа, дълновидно, защото ето когато се получат нови вируси, когато цялото население е уязвимо към този вирус, сезоните, кой знае колко много, нямат отношение. Те имат отношение за вируси, към които част от населението е изградило имунитет и по този начин се прекъсва веригата на предаване. Националният център по заразни и паразитни болести, да, той изследва тези вируси. Това е и част от неговите задължения и аз, както казвам, и чест да бъдем на гребена на научната вълна. И дори смея да кажа, че ние се готвихме за такъв тип изследвания с хора, които бяха обучени специално, ходили в съответни елитни лаборатории. Участваме с един европейски проект за осигуряването с машини, далеч преди да се знае, че такъв вирус ще дойде. Някъде от преди 2 години, ако не и повече, 3 вече, ние сме участници в един проект за изграждане на център за компетентност, който беше точно това. Целогеномно секвениране от ново поколение, за да може да се докажат, ако се появят нови патогени. И новия патоген се появи. Така че мисля, че Националният център е проявил дълновидност в подготовката си за научна активност. Според вас ще доминират ли тези нови варианти? В какъв период могат да доминират по отношение на заразяването? Чухме държавният здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, който заяви, че мисля, че около 90% каза, че ще доминират тези варианти. Да, неговите твърдения са базирани на факти. Той вижда цялата картина в света, която се съобщава на съответните сайтове на, както ви казвам, Световната здравна, Центъра за контрол на заболяванията. И това, което се вижда от тези данни, е, че появили се в някоя страна Делта вариантът, индийския бившия, той за около 4 до 6 седмици успява да измести предхождащият алфа. Така че България няма причина да смятаме, че сме нещо различно от останалия свят. Така че и при нас ще стане няма така. Няма да сме изключение, както казвате, но очаква ли ни такава явно нова вълна? Изключението можем да бъдем само това, което успя да направи Израел, което направи дори Англия, Обединеното кралство, което правят и доста европейски страни с повишен ръст на броя на вакцинираните хора, намаляване на относителния дял на тежко протичащият COVID. 7 души, може ли да се проследи наистина по веригата, откъде, как, дали е привнесен от една страна? Другия ми въпрос е, можем да разсъждаваме в посока, дали това не му е естествената еволюция някакси на вируса, който когато се задържи повече, задължително се развива. Разбира се, един вирус, ако аз го предам на вас, вие го предадете, нали, на вас, той ще се променя. На него това му е вътрешно присъщо. Той е длъжен да се промени. Той се променя още, нали, както дадох примера, ако аз съм се разболяла и заразила, вируса се размножава в мене, той трябва да се приготви, защото рано или късно моята имунна система ще го изчисти. Или ще загина, нали? Но да се надяваме в добрия вариант, ще го изчисти имунната ми система. И той трябва да се, вируса трябва да е готов да избяга по някое време от мене, за да не го напада моята армия. Обаче той трябва да се подготви за условията, новите условия, абсолютно различните, на новия гостоприемник. И за това той го прави, като се размножава в много големи количества и мутира, т.е. променя се, за да може някой от тези мутанти да се окаже достатъчно фитнат,
достатъчно приспособен за живот в следващия гостоприемник. Затова, дето ви казвам понятието вирусен фитнес. И единственият начин да се прекъсне тази верига на предаване на вируса е следващият гостоприемник да е имунен, да не дава възможност на вируса да се размножава дълго време в него. Неговата имунна система на следващия гостоприемник много бързо да унищожи вируса. Много важен е въпросът според вас, с вашето лично мнение. Трябва ли да се затегнат мерките? Чухме служебният здравен министър още при появата на първият случай на Делта варианта у нас. Заяви, че за момента не се налага затягане на мерките. Вашето мнение какво е? Аз съм привърженик на закони, които са достатъчно да не са рестриктивни, за да не предизвикват неспазване. Така че едно евентуално при сегашните настроения затягане на мерките просто би довело до неспазване на закона. Виждате, съпротивата е голяма. Съпротивата е голяма дори в общества, които са традиционно по-дисциплинирани. Така че нека да заложим всеки на вътрешните си убеждения за спазване на мерки и на вътрешната си самодисциплина. Знаем какви са мерките. Разстоянието между нас, маските сред непознати хора в затворено помещение и да заложим на познатото от повече от 2 века ваксиниране. Надяваме се и ние хората да повече от хората да се ваксинират, когато това е нужно. Можем ли предвиждаме еволюцията на този вирус? Може ли в тази посока да, както ви споменахте, тази дълновидност, която сте проявили във времето, може ли да знаем какво ще се случи, на къде може да отиде като тип развитие, да кажем до година, и кога можем да очакваме такъв на база на такава еволюция, нови вълни? Вероятно ще има вълни. Това е естествено нещо. За този вирус, за това се изучава толкова много. Така че това, което можем да предвидим е, че вируса естествено ще се постарае да остане дълго сред нас. Нали, създание природно. Всеки от природните създания се стараят да оставят потомство. А ние като човешки род пък трябва да се учим да го наблюдаваме изключително отблизо. И смятам, че за България това прави Националният център по заразни и паразитни болести. И да вземаме всеки урок, който ни преподава вируса, така че да не даваме жертви, защото най-страшно е, когато умират хора от заболявания, които могат да бъдат, смъртта им може да бъде предотвратена. Това е просто недопустимо за развито общество. Да губим хора, които биха могли да бъдат спасени. До този момент това ли ни показва вируса, че не можем да предвиждаме какво ще се случи, не можем да предвидим кога ще си тръгне най-сетне този вирус, защото всички това очакват. Няма ли най-сетне няма ли да си тръгне? Няма ли в сценария това тръгване? В сценария го няма. Трябва да се научим, че живеем в свят, който има и други биологични видове и тези вируси са едни от тези биологични видове. Част от биологичното разнообразие на планетата. Трябва да се научим да съжителстваме с тях. От всички човешки болести само една единствена изкоренена и това е едрата шарка. Дай Боже да имаме и други такива успехи, но за момента нямаме. Затова нека бъдем реалисти, ще живеем с тези болести и да вземем мерките, които хилядолетната цивилизация е установила, че действат. Това са вакцинация и нефармацевтичните мерки, дистанция и... И маските съответно. Да. Благодарим много на доцент Любомира Николаева Глъмб от Националния център по заразни и паразитни болести за този разговор, с която всъщност коментирахме разпространението, бързото разпространение на новите варианти на коронавируса у нас, Делта и Бета вариантите.